Един майстор на къщи приключил кариерата си и казал на шефа си, на работодателя си: да знаеш, това беше последната къща, която правих при тебе, вече излизам заслужена пенсия. Обаче собственика на фирмата, в която той работил, му казал: виж какво, имам една молба към тебе. Има сега една поръчка за една къща, направи я, плащам ти и това е финала. Няма повече да се занимаваш, наистина, обещавам ти. Човек си казва: бе, да му се не видиш, той ще плати хубаво, ама не ми се занимава. Не ще да отделям време, не ще да отделям желание, творчество и щах за това, което мързиме вече, остарях. Но се съобразил и почнал да прави къща. Направила на 2, на 3, както и да е. Станала някаква къща. И тогава собственика казал: виж какво, моята благодарност и моя подарък за тебе е тази къща, която ти направи.